Интересът към онлайн търговията продължава да нараства, но България остава на едно от последните места по дял на хората, пазаруващи в интернет. Каква беше 2019 година за онлайн търговците и потребителите у нас и какво да очакваме през 2020, ще коментираме в студиото с Жанет Найденова, председател на Българската e-commerce асоциация. Добър вечер, благодаря, че сте с нас. Добър вечер, благодаря за поканата. Винаги е удоволствие да бъда гост във вашето студио. Продължава ли силния растеж на българската онлайн търговия? Много правилно се изразихте, продължава ли силният растеж, защото последните 5 години този сегмент се развива устойчиво, с един стабилен ръст между 25 и 30%, и този ръст продължава да расте. 2019 спрямо 2018 нашите прогнози са за ръст на пазара 30% спрямо 2018 година. Двуцифрен растеж, да, което ни радва всяка следваща година. Оставаме обаче все пак в дъното на класацията по дял на хората, които пазаруват в интернет. Защо е така? Зависи с кого се сравняваме. Ако се сравняваме Румъния и Украина единствено са след нас. Да. Ако се сравняваме с европейците, да. Причината за това е, че всъщност в България интернет проникването все още е 67%, докато в тези държави е между 90-92%. Втората причина е какъв процент от интернет потребителите са онлайн купувачи и кога този пазар е започнал да се развива. В страните от Северна Европа, скандинавските страни, например, близо 90% от интернет потребителите са онлайн купувачи. При един такъв развит пазар, разбирате, че обема на пазара е много голям и ръста там, естествено, в процент ще бъде доста по-малък, защото има да расте в едни 10% на потребителите, които все още не са купували онлайн, и разбира се с по-чести поръчки за увеличаване на средна кошница и по-често поръчване онлайн. Това са и възможностите за развитие в самия пазар. Не говорим за трансграничната търговия. Докато в България ние сме 67%, 68% интернет проникване и 31% от хората имат достъп до интернет. 31% извинявайте, от интернет потребители, са онлайн купувачи. Да. Така че виждате, че пред нас пък има много големи възможности. Да, ние сме доста назад, тръгваме от по-ниска база, но перспективите са пред нашия пазар. Какви суми средно са склонни да похарчат българите онлайн? Пак зависи какво купуват, кой купува, но анализът ни показа за миналата година, че средногодишно български потребител отделя около 946 лева годишно за онлайн покупки в България, като имайте предвид, че в Източна Европа, по съгласно данните на доклада на e-commerce Europe за e-commerce за миналата година, цифрата около 260 евро. Най-напред като обем инвестиции в онлайн покупки на един онлайн купувач имат скандинавските страни, където тези суми над 2000 евро, 2046 евро. Така че пожелавам и на български потребител да има такива възможности за пазаруване. Така че трябва да извървим естествения си път, за да достигнем и ние едно развитие на пазара, един статус на живота в страната, за да можем да кажем, че ние сме близо до европейците. Този естествен път води ли до активизиране на трансграничната онлайн търговия? Купуват ли българите от чужестранни магазини? Данните, които са в Евростат, които са включени в нашия паспорт, който издаваме всяка година, паспорт на e-commerce индустрията, това е последната книжка, която издаваме. В нея данните показват, че 87-88% от онлайн купувачите в България купуват от български онлайн магазини. 32%, 33% купуват от магазини, които са онлайн магазини в Европейския съюз, и 17,2% купуват от магазини, които са извън Европейския съюз. Разбира се, сумата от процентите е над 100, защото един купувач може да купува и от български магазин, и от европейски, и от
Alibaba, AliExpress. Именно магазините от трети страни са интересни. Ефективни ли са регулациите при вноса от трети страни при онлайн търговията? Регулациите в момента, това е една много динамична, как да кажа, темата е динамична и развитието на бизнеса е много динамичен, защото регулации и директиви постоянно влизат в сила, създават се нови, дискутират се нови. Тези директиви за сега и регулации касаят европейски пазар. Те не касаят електронните търговци от далечния изток или от Америка. Така че в момента българските онлайн търговци имат едно, как да кажа, незавидно и неконкурентно предимство това, че са в България, защото търговците от далечния изток не спазват нито една от тези регулации. Законодателството нашето е за локалните онлайн магазини, то не касае тези, които са извън България. Така че българските магазини са в по-неконкурентна ситуация, отколкото тези, които са от далечния изток. Европейския съюз обаче работи в тази посока, за да могат да се изравнят тези възможности. Това е за страните от Европейския съюз. И добрата стъпка в това отношение е, че идеята е от една страна да има доверие в пазара на онлайн търговията, да има по-добра защита за онлайн купувачите и да има една база, едни условия, едни регулации, едни директиви за всички играчи на европейския пазар. И в този смисъл, ако един онлайн магазин в България изпълни всички изисквания на регулациите, директивите на Европейския съюз и съответно локалното законодателство и наредби, той в огромна степен е готов да излезе на външния пазар. Говорим за Европейския съюз, тъй като законодателната база е почти една и съща. Тя е хармонизирана. Обсъдихме за това дали българите купуват от чуждестранни магазини, а българските онлайн магазини предлагат ли добре продукцията си на чуждестранните пазари? Тук има един много голям потенциал, според мен. Имаме много в България успешни примери на онлайн магазини, които са стартирали от България и които последните 5-6 години се развиха в експоненциално в с присъствие и продажби в още 4, 5, 6 европейски страни, то големи пазари. Успешният опит на тези онлайн магазини, добрият бизнес модел, маркетинга, който прилагат на местните пазари, перфектното обслужване на съответните езици, визията за развитието на бизнеса. Това е нещото, което им дава гаранцията за успех и в скоро време ще видим лидер на европейския пазар в един от сегментите, който ще бъде българска фирма, която е свързана и с кръговата економика и всичко, което е свързано с опазване на природната среда. Може да я назовете. Remix Shop се казва компанията. Наистина адмирации за целия менеджмент и за визията на тази компания по отношение на онлайн търговията. Те тръгнаха 2012 година от един онлайн магазин, имаше офлайн магазин, стартираха с онлайн магазин с 100 000 лева оборот. Сега вече са представени на 7 европейски пазара и с наистина всички възможности за тази компания да бъде лидер на пазара на секонд-хенд и аутлет продукти в Европа. Брандът, произведено в България, вече е наличен и в eBay. От края на миналата година България е първата страна от Източна Европа, която има създадена подобна страница в онлайн платформата. Налични са вече над 8000 продукта от България, предимно от пловдивски фирми, които преминаха през специално обучение на eBay. Какво означава и какви възможности създава това за българския бизнес? Първо, това е една много голяма възможност за фирмите-производители в България да излезат на европейските и на световните пазари, тъй като когато си производител, ти имаш ноу-хау в областта на технологиите и производството на самия продукт, но нямаш до голяма степен знанията, познанията за пазарите, технологиите в областта на онлайн търговията и всъщност това е съвсем друг тип бизнес. Онлайн бизнеса. Така че за тях естественият начин да излезат на европейските световните пазари, първи избор бих казала, това са платформите.
ИБЕ има специална програма за България от миналата година. Заедно с Министерството на икономиката направиха и първите обучения на компании, които са от Пловдив и региона, с едни много добри козметични биопродукти, много добро качествено производство в България, което ще се пласира добре навън с една добра печалба, която ще им позволи да реинвестират. А вече всеки един от тези производители, който реши да направи собствен бранд, следващата стъпка за него е да си направи собствен онлайн магазин и да развива вече собствен бранд с онлайн магазина си. Как се управлява и позиционира успешно един национален бранд в онлайн пространството, както е произведен в България? Няма единна рецепта, но това, което се наблюдава е, че една голяма част от успешните онлайн брандове в България са едно естествено развитие на бизнес моделите на тези компании. Те съществуват от 20-на години, имат големи ритейл вериги в областта на ритейл индустрията, бизнес to consumer, т.е. бизнес към крайен потребител. След 2005, 2006, 2007 година тези компании започват вече да обмислят стратегията си за излизане на за предлагане на продуктите си и услугите си към потребителите и чрез онлайн магазин, но те вече имат един силен изграден бранд офлайн, което за тях е доста по-добре, когато добавят и новата възможност за онлайн пазаруване на потребителите. Наблюдаваме обаче други модели. Онлайн магазини, които са изключително само онлайн, които последните години се развиха много успешно. И тези една част от тези магазини в момента добавят към онлайн стратегията си и физическото представянето във физическия си свят, като започват да отварят физически онлайн, физически магазини в молове или пък на други места, диджитал киоски, диджитал корнърс, които са офлайн, тъй като потребителят е и офлайн, и онлайн и не може да отделиме двете неща. Когато имате и физическо присъствие на бранда, тогава вече много давате много повече възможности на онлайн купувача. По-голям микс от средства, с които да маркетирате вашия бранд и да позиционирате вашия бранд сред онлайн потребителите и сред реалните хора в физическия свят. Така че наблюдаваме и двата модела, които в момента се развиват. Наблюдаваме много иновации в областта на онлайн търговията, изкуствен интелект, които вече са внедрени, персонализация, автоматизация, геймификация. Изобщо много интересни неща предстоят пред нашия бранш. От регулаторна гледна точка у нас има ли големи промени през изминалата година или очакват ли се през 2020? От гледна точка на хармонизираното законодателство, регулации и директиви на Европейския съюз постоянно излизат нови неща, като миналата година новия договор с потребителите, New Deals for Consumers, който е на европейско ниво. Сега в момента се разглежда една директива, която все още не е приета, но тя е омнибус директивата. Предстоят гласувания, предстоят обсъждания за тези неща. В България всъщност миналата година беше така малко по, как да кажа, трудна за онлайн бизнеса, защото онлайн бизнеса трябва да направи така, че компаниите, които работят на нашия пазар, искат да бъдат легитимни компании, трябва да се съобразят и с местното законодателство, което е малко по-различно по отношение на фискалната политика. Става въпрос за наредба 18. Много неща, много неясноти, много трудна година беше, но имаме работна група за работа с колегите от НАП, регулярни срещи, търсим допирни точки. Всеки устоява, разбира се, позицията си, но в крайна сметка има едни разумни компромиси от двете страни, в които да позволят на нашия бизнес да се развива нормално, защото той
трябва да има възможност да се развива в страната ни, тъй като в момента обема на онлайн търговията в България е за миналата година е 1 750 милиона лева. Говориме за официалните данни, говориме за легитимния оборот на онлайн магазините. Това съставлява 1,67% от брутния вътрешен продукт. Една индустрия, която дава много сериозна заявка за сериозен ръст. Другата индустрия, която се развива по-бързо от нас, това е софтуерната индустрия, но тя е с много по-голяма история от нас и с много по-дълго време прави количествени натрупвания, за да достигне този качествен ръст. Сега в момента, което предстои, до 19 януари има едно обсъждане, което е за една нова промяна на наредба 18, която наистина се надяваме, че ще облегчи малките и средни онлайн търговци, тъй като тя касае разплащанията с дебитни и кредитни карти и ще предостави възможност на електронните магазини да предоставят своите данни за продажби онлайн с електронен подпис към НАП и ще отпадне изискването за този тип магазини, тези, които, разбира се, не приемат пари в брой, нямат офлайн магазини, са само онлайн. За тях отпада изискването за СУПТО. Много по-лесно ще бъде за тези магазини да направя така, че техния бизнес да бъде да отговаря на сегашната наредба 18. Има обсъждане до 19 януари. Надяваме се нещата да се шлифоват с становищата и препоръките, които се получат и след 31 януари вече бизнеса, това е крайната дата за онлайн магазините, бизнеса да може да се фокусира върху ръста и развитието на бизнеса, не върху регулаторната рамка и законодателната база. Защото миналата година беше предимно това. GDPR преди това. В момента има отново регулации, които са за... Ние с вас специално говорихме за тях, за задълбоченото установяване идентичността на клиента и там има един транзишен период. Изобщо на непрекъсната динамика по отношение на това един онлайн бизнес да отговаря на изискванията на регулаторната база на Европейския съюз и локалното законодателство. А какви са очакванията ви за 2020 година? Каква ще бъде динамиката? За 2020 година очакваме отново двуцифрен ръст. Очакваме около 30% отново ръст на пазара. Наблюдаваме сегменти, които продължават да растат. За миналата година най-закупуваните стоки, това са мода, спортни стоки, обувки. Следват една категория, която се качи доста напред последните 2-3 години. Стоки за дома, играчки, мебели, всичко за градината влиза в тази категория. Онлайн категориите, които са за туристически резервации, самолетни билети, закупуване на билети онлайн, категорията за козметика и дрогериите, продуктите, които се продават с тях и лекарствата без лекарско предписание, хранителни добавки също бележат ръст. Така че общо взето почти всички онлайн категории бележат ръст на нашия пазар. При 1,67 от брутния вътрешен продукт, в сравнение с една Великобритания, която има 8% съотношение и GDP онлайн бизнес към брутния вътрешен продукт, сами виждате какъв е огромен потенциал на пазара. Още повече българските фирми започват да излизат и на Европейския съюз, и на световните пазари, и чрез платформите. Има много голяма, как да кажа, възможност пред малки и средни бизнес в страната да инвестира тук, да се развива тук, да прави бизнес тук и да печели, продавайки навън. Така че с един пазар европейския, който за миналата година е 600 милиарда евро и 500 милиона платежоспособни европейци, които имат навиците да пазаруват онлайн, перспективите пред българския пазар и за местния пазар, и за трансграничните продажби са наистина повече от позитивни.
Много ви благодаря за този оптимистичен разговор, който проведохме и за поредната благоприятна статистика за българския онлайн пазар. Сигурна съм, че ще си говорим още много за него в студиото. Благодаря. Надявам се, хубави неща. Благодаря ви и аз.